така, здравейте, потребители на YouTube. Аз сега почвам да правя клипове. Както виждате, събрал съм малко дърво. И сега да си скопаем началния дом. Моля, абонирайте се за мен, за да мога да правя по-дълги клипчета. Демек да ги качвам и аз пък какво правя сега. Така. Това не знам как ще го кръстя, някакъв геймплей. И така, който иска на каквото, на което да правя... напишете ми на какво искате да правя клипове и аз ще ги направя. Само ми напишете, тегля си играта и правя клипа. Омага. Трябва да се изкачим. Няма да живея в пещерата. И така. Аз предлагам да правя клипове на Dead Island. Игра с перфектна графика, ще я покажа. Сигурно следващия клип. Но ще видя първо дали ще ми засича и тогава ще пусна клипа. Чак тогава. А сега... Омага, кол. Да го събера. Чакайте. Да направя торчове от светя. Естествено. Чакал. Go. И така. Гравя, мразя гравя. Там надолу със сигурност няма да хода, защото сега нямам оръжие или пък май играя на нещо. Май не съм на... Май съм на писмо, сега ще проверя. И този клип главно го правя да... И аз не знам. Сигурно има още хора, които сега започват играта и се надявам да гледат клипа ми. И общо взето това. Сега трябва да правя малки клипове, защото много ми засича. И сега ще ви покажа как ще си направим къщата. Всъщност някак ще импровизирам, защото това стана някаква мина. Ще го ползвам за мина. А пък като стигнем по-надълбоко, да намерим и равнини. Левел първи. И стигнах ли втори. А след малко, следващия клип ще е на Dead Island. И после ще продължа този Minecraft Survival. Омага, тук има ли нещо? Не. Ще си взема торча. Защото трябва да ги пестим в началото. Сигурно вие вече знаете. И така. Къщата ще е от... Опа. Къщата ще е от... Оу, шит. От... камък, сигурно. Сега трябва да посъбера. По-нататък ще следва за това. Сега не е важно. И така, като събирам, сигурно ще играя в сървър с един мой приятел, който и той ще качва клипове. И аз ще дам линк от моето снимане към неговото снимане. И сигурно ще правим на различни игри. Dead Island, като разберем как ставаш, защото гледахме много клипове. Дано хората да не ми се обидят, но доста ясно са го направили. И той не можа да разбере, нито аз. Но един приятел разбра
след като аз съм сега още съм първия срок и сега съм втора смяна, по-малко клипове ще качвам, но сме към края на втория срок и ще почна да качвам много клипове. Като свърши и като компютърът ми скоро време трябва да го оправят на 4 ядрен. И така, общо взето обяснение. И трябва да съберем малко някъде стак, да си направим къща. Естествено, без къща не може да си играе. А това тук по-нататък ще го правя сигурно някакъв склад обграден. Той ще го запълня, ще има малко пътче към мината и общо взето това ще е склад. И така бях паузирал за малко. Извинете. Общо взето това ще е, защото трябва да ходя на училище. И